Най-честите грешки, които сме виждали в опита си при консултация с клиенти, когато тръгват да теглят кредит, които не отчитат за важни, са: първото, когато сменяте своя работодател. Предстои ли ви да сменяте работата си, имайте предвид, че ще имате изпитателен срок и период, в който ще трябва да изчакаме. Защото банките, когато отпускат кредити, обследват дохода ви назад във времето, минимум 3 до 6 месеца. Така че прогнозирайте смяната на работодателя с вашата инвестиция и финансиране от банка. Второто е, когато ползвате болнични, особено ако те са дългосрочни. Дългосрочните болнични означават в обследването на дохода ви 0 лева. Така че дългосрочният болничен не е добър приятел на кредита. Ще трябва да изчакаме да се върнете на работа и да мине поне една пълна заплата, за да може да кандидатстваме. И трето, но не на последно място, всички останали задължения, които имате към момента и как ги обслужвате. Ако имате други кредити, ние виждаме всички вноски по тях, всички разходи, които имате, както по лизинги на автомобили, кредитни карти, стоки на изплащане, и бюджетираме правилно какво остава от чистия ви доход и какво може да използваме за новия кредит. Така че това, което имате като кредити, е много важно да бъде обслужвано и редовно. Ако имате някакви просрочия или забавения по кредитите, считайте, че банките вече не гледат с много добро око. Така че бъдете редовни и обслужвайте кредитите си на време. Повече за нас може да намерите на сайта ни Credit Center BG.